Здравейте, добре дошли в новия подкаст на Power Talk. Днес ще го поговорим за цяло тяло, а днес мой гост също е мой колега, студент по медицина, Петър Костадинов. Представи се. Здравейте, Петър се казвам. Аз съм студент по медицина в края на моето изследване. Бъдеш доктор, надявам се скоро. И също така дългогодишен ентусиаст в фитнеса и конкретно тренировките за хипертрофия. Супер. И така, обща страст ни е това наше начинание тия тренировки. Със сигурност. Така че мисля, че ще се получи един супер разговор. И аз така мисля, надявам се от този подкаст така да се получи една комбинация от полезни съвети, а и днескашната тема е цяло тяло, както казах. Искам да обърнем малко повече внимание какво е да обясним на хората и как те също могат да го приложат и съответно да им бъде максимално полезен този подкаст. Така. Добре, може да преминем към първия въпрос, който е какво представляват тренировките цяло тяло? Значи тренировките за цяло тяло, това е един от многото възможни сплитове, които ние така често срещаме в нашите тренировъчни програми, но е един от най-универсалните сплитове. И какво точно представлява? Това ще рече, че в рамките на една сесия тренировъчна ние разпределяме нашите упражнения, така че да използваме и да се насочим към всяка отделна мускулна група в рамките на една тренировка. Супер. Моята дефиниция е малко по-различна. Тя е когато вземем седмичния обем, демек серии, за всяка мускулна група и нека да речем, че са 9. И когато ги разделим в 3 различни дни или повече, и какво означава това? Примерно понеделник правим 3 серии за всяка мускулна група, нали, като започнем крака, гръб, гърди, задно бедро, предно бедро, прасец, бицепс, трицепс, рамо, корем и други. Това е според мен дефиницията. Също искам... Тоест на практика използваме в рамките на седмицата по-често тренираме всяка мускулна група, тъй като правим 3-4 тренировки, в които всеки от тези дни имаме, да кажем, по едно упражнение за гърди и гръб. Точно така. И по този начин на практика обема в рамките на една тренировка е по-малък, но в рамките на седмицата стига, нали, тези желани 9-10 серии. Да, същите. Добре, нека да кажем така основните предимства на цяло тяло и ти можеш да кажеш твоето мнение според тебе, кои са така най-големите предимства, които ти идват първо на ума. Да, значи когато говорим за тренировъчен сплит като цяло, трябва да обхванем няколко основни параметри, така да се каже. Едното е тренировъчен интензитет. Дали ни позволява сплита да поддържаме адекватен тренировъчен интензитет в рамките на една тренировка. Знаеш, може би за повечето начинаещи в момента тренировъчният интензитет е непозната дума. Опитай се така накратко да обясниш какво е тренировъчният интензитет. Да. Може даже с пример. Обясни си го ти, даже аз мога да дам този пример. Когато говорим интензитет в този смисъл на думата интензитет за тренировки за хипертрофия, говорим за максималното усилие и даже не по-точно максималното усилие, ами цялостното усилие, което полага трениращия в рамките на тренировъчната сесия. Тоест, това ще рече в рамките на, да кажем, серията на упражнението, ако остават 1-2 повторения максимум в резерв след изпълнението, нали, да кажем, броя повторения, които изпълнява, нали, трениращия, тогава говорим за висок интензитет. Тогава говорим за тренировка близо до отказ и, нали, така наречения висок интензитет, докато по-нисък интензитет би означавал повече повторения в резерв. Да, не повече повторения в резерв. 5-6-7 повторения в резерв, нали, когато тренировката на практика се превръща не толкова в силова тренировка за хипертрофия, нали, ами друг вид, нали, физическо усилие. И съответно, нали, в рамките на седмицата този тренировъчен интензитет в сплита ни на практика ни позволява да го организирам. Тоест, какво ще рече това? Ако да кажем, давам друг пример с друг сплит, например бро сплит. Всички знаем така известния бро сплит.
например, понеделник правим гърди. Да. Окей, обаче този ден за гърди се състои най-вероятно от 5-6 упражнения за гърди. Да. Тоест, в крайна сметка, ние правим 12 до 15 до 18 серии за гърди и всеки знае как в края на тази тренировка локално мускулът е толкова изморен, Да. изпълнен с кръв, че е физически невъзможно да поддържаме този желан интензитет. Точно така. Да правим тези серии близо до отказ. Да. На практика това, което се получава е, започваш, правиш няколко повторения с хубава форма, вече толкова много локална умора, локални метаболити, всичко се е събрало, няма как Не може да се бутнем толкова. Не И може какво да се се бутнем получава? толкова. Значи, почваме първото, второто, нали, правим първото упражнение, всичко е супер, вече нали, минаваме на второто упражнение. Още окей, нали, но вече започваш да усещаш, че Да. си изморен. Да, и падат вече на сигурност на другите, Точно вече трето така. и четвърто и пето дори упражнения, ако има за гърди, вече почват да падат. Да, това със сигурност цяло тяло няма този Има. проблем със сигурност. И да, ако ги съпоставим при равен брой серии, аз мисля, че цяло тяло губи от всякъде, защото така, нали, двамата може да се съгласим, като сме Абсолютно. по-свежи, като сме по-силни, може да дигнем повече килограми, нали, очевидно. Абсолютно. Да, и Така да че- прогресираме. Гледна точка на интензитета е точно това. Добре. Следващото нещо, което трябва, нали, да се обмисли, следващия параметр е общия обем. Мгм. Както ти каза, 9 серии седмично, например, за мускулна група, разделяме го на 3 тренировки за цяло тяло. Перфектно. Излиза 3 тренировки по 3 серии. И аз така мисля. И аз Ако правим push-pull legs, да кажем, и човек няма възможност да тренира повече от 3 пъти седмично, което е много често срещано, нали, в днешния Абсолютно, да. живот с нашата натовареност, това се получава, че по 3 серии на тренировка, нали, на практика прави един ден push, един ден pull, един ден legs, цялостния седмичен обем не стига тези 9-10 серии, които Да. са желани, нали, за оптимален прогрес. Да, това мога да кажа. И аз подкрепям това, което каза. И тук пак идва едно предимство, което ми идва на ум, което ти го каза вече. Време. Време спестяваме със сигурност много. Отиваме в залата, лично аз и моите по-голямата част от клиентите ми тренират цяло тяло. Отиват за 1 час, час и 10 минути макс с загрявката, разбира се, и приключват. И друг плюс, който аз се сещам така практически, случва се, разбираш ли, случват се на някои трениращи дни, могат да дойдат, примерно имат някакви по-важни неща да направят и съответно пропускат. И я да си го представим този случай, ако е примерно push-pull legs или друга програма. Съответно ще изгубим целия или половината в най-добрия случай обем от една тренировка. Нали, и после какво трябва някакси или да ги компенсираме, или да продължим напред. Така че няма как, нали, да го оптимизираме това нещо, освен ако, нали, не махнем едната тренировка. Примерно не махнем краката, който в най-честия случай за мъжете. Да, а пък при жените, нали, си е горната част. Да. Точно така е това, което казваш. На практика третия компонент, който ще да засегне, е точно този честотата на тренировки в рамките на седмицата. Тоест колко пъти на практика в рамките на седмицата можем всяка мускулна група да тренираме. Добре, нека сега да се опитаме да направим една структура на една програма за цяло тяло, така че да могат нашите слушатели да пробват и да изпробват, нали, за себе си. Да. Аз ще кажа как да структурирам нещата и съответно искам да чуя твоето мнение после. Тренираме последния начин преди да започнем. Тренираме за понеделник, сряда, петък. Примерно. Това е един примерен сплит, който, разбира се, важното е не да е понеделник конкретно, може да е вторник, четвъртък, събота, просто да има един ден помежду им, за да може да се възстановим максимално. Започваме винаги от големите мускулни групи. Започваме примерно квадрицепси, клекове, основно упражнение търсим, като суперсетваме с гръб. Да, но между суперсерията по принцип, както знаеш, трябва малко почивка, защото като натварим тези големи мускулни групи, нали, тези големи крака и съответно много кислород се изисква и съответно сърдечно-съдовата ни система така сме задъхани на края на серията и затова почиваме около 20, 30, 40 секунди дори преди да почнем упражнението за гръб. Упражнението за гръб по принцип не винаги държи да е основно. Не винаги трябва да е гребане с щанга, може да е на скрепец, може да е на пирания, такъв тип. Съответно това нещо го изпълняват за 3 работни серии. Добре, какво мислиш за това за сега? Значи мисля, че от една страна този модел за супер серии, когато говорим за
мускули, които не се припокриват в рамките Точно на така. упражненията, Да. както в случая каза много добре, примерно квадрицепс и гръбна мускулатура. Е добра идея за съкращаване на времето в рамките на тренировката и точно както каза, ако има нали, адекватна почивка между тежките серии, в случая, нали, за да се възстановим кардиоваскуларно и да не се получава, че това е лимитиращия фактор. С други думи, дишането ни. Дишането ни, да. Да не е това лимитиращия фактор, а да е локалната мускулна умора в рамките на упражнението. Мисля, че за момента сме изпълнили всички типове, нали? Супер. Добре. И следователно, като ги направим по 3 серии, да ме 3 супер серии, преминаваме нататък. Преминаваме към гърдите и задното бедро. За гърди основно упражнение винаги гледам да давам или второстепенно, дали ще е лежанка нормална, с лост или с дъмбели. Добре. Да, след като починим, разбира се, малко, отиваме към задното бедро. Задното бедро, винаги знаеш златното упражнение румънска тяга или така опитвам се да разнообразя в другите дни, където да вкараме машина, примерно за leg curls или seated leg curls. Това е, но пак същия принцип е тук, че имаме 30 до 40 секунди между тях съответно за починат и забравих да спомена също на края на супер серията, когато завършат задното бедро, имат около минута и 10 и 20, дори имам някои трениращи с 2 минути, понеже им трябва това време да се възстанови, защото след супер серията са така не могат да си поемат въздух. Разбираш. Естествено, зависи от това колко напреднала нали, тренираш. Има индивидуални разлики, разбира се. Хората свикнали на по-продължително физическо натоварване могат да се възстановяват по-добре между сериите, но естествено. Знаеш какво ми направи също впечатление? При по-начинащи, понеже още нали, учат техника, не са толкова, как да кажа, не са научили така да използват мускулатурата си на 100%, а повече е въпрос на техника. Там забелязал съм, че поне при мен по-малко време им трябва. Около минута, горе-долу, минута и 10. Да. Това ми направи впечатление. Добре, минаваме на третия суперсет, като примерно почваме. Гледаме да таргетираме всяка глава от рамото. Примерно, когато сме имали лежанка примерно с дъмбели, гледаме да е средно рамо, понеже вече предното малко или много се е натварило. И примерно странично разтваряне вземем. Да, с дъмбели и го комбинираме с упражнение за гръб. Дали ще е крънчес, дали ще е планк, нещо от този сорт. И съответно тук вече понеже не са толкова големи мускулните групи, може да ползваме по-малко почивки, но може и да се останем на същата, на минута 20, минута 30, като почивки помежду тях, разбира се, пак се остават между 30 секунди и така. И накрая остават четвърта нали, супер серия, остава ръце, бицепс, трицепс и така. При тях вече няма такава голяма нужда, разбира се, да има почивка между тях и съответно почивката може да е по-малка. Все пак са изолиращи упражнения. Какво мислиш, какво мислиш за тази тренировка, като имам предвид, че тази е малко по... пак искам да направим това разделение между, да го разбием даже този мит, че има мъжки мускулни групи, има и женски. Какво мислиш за това изказване? Понеже съм получавал такъв коментар от една жена, тренираща, ние тренираме по мъжки начин. И аз замислих се така и нали викам, какво означава мъжки начин? И да, искам да чуя твоето мнение, какво е. Ами да, много често срещаме този коментар, дори при хора, които имат тренировъчна култура и дори с години нали, са в зала, така да се каже. Истината е, че физиологията е доста по-подобна, отколкото си мислят хората и всъщност ако спазваме основните принципи на тренировките, т.е. високо усилие нали, в рамките на серията, интензитета, както говорихме, нали, и седмичния обем за отделните мускулни групи, тренировките за мъже и жени са по същество еднакви. Съгласен. Даже една малка разлика мога да добавя даже, че жените са свикнали на малко повече повторения. Да, това е, разбира се, има го нали, като дори физиологична обосновка има за това. Все пак мускулните влакна са различни видове. Да. Имаме тип 1 влакна, тип 2 влакна, тип 2. Нека да обясним накратко каква е разликата между мускулните влакна, между мъжете и жените. Накратко с най-семпли обяснения. Сега разбира се, и мъжете и жените имат определен
как да кажа, процент от определени Разбира се, нали, не е тук фиксирано. за не е фиксирано, Но тук различно е. говорим в общия случай. В общия случай, бързите мускулни влакна, които са способни на голямо съкращение с по-голяма, така да се каже, сила на съкращението в общия случай. Имаш предвид интензивно сила. Интензивно, Да. точно така. И са нали, по-често срещани при мъжкия пол. Да. Тоест нали, по-голяма част от мускулатурата, особено големите мускулни групи, са изградени по-голяма част от такива влакна. Съответно при жените е възможно по-продължително усилие с по-малка експлозивност и как да кажа, по-малка, да. Интензитет дори може да кажеш, да. В определен смисъл, да. Да. Нали, не, да. Обаче това, което виж, забележи, значи, когато аз тренирам с моята приятелка, тя прави двойно на моя обем. Разбираш ли? Смисъл, толкова повторения прави, че аз не Да, мога докато обем имаш вид по-скоро брой повторения в рамките на серията. Да, това имах предвид. Да, при тях на практика... Може би, знаеш ли, мисля си, че една част също и метаболизма им, може да го засегнем малко тази тема, понеже нали, мъжете разчитаме повече на гликоген за енергия, пък при жените повече нали, мазнини. В рамките на силовото упражнение, т.е. тази една минута, в която изпълняваш серията, локалният метаболизъм в мускула малко или много използва единствено въглехидрат. Трудно е да започне така да включвам мазнини непременно в рамките на упражнението, в рамките на серията, но е вярно, че за възстановяването го има този елемент и т.е. нали, за мускулната синтеза между тренировките, след като е бил достатъчно активиран нали, мускула. Да. Но да, има определени физиологични разлики, що се отнася до съкращението на мускула при мъже и при жени. Анаеробна гликолиза. Да. Това, когато използваме повече, пак казвам, въглехидрат. Да, не използваме кислород, нали, в мускула локално не използва кислород, нали. Да. Има разлики в физиологията, но цялостно можем да кажем това, нали, ако искаме да обобщим. Да. Мъжете са способни на по-експлозивно усилие, нали, с по-голям интензитет, повече тежести. В рамките на по-къса като продължителност, нали, активност. Да. Тоест по-малко повторения в общия случай. А пък жените могат да направят с малко повече килограми, но нали, много повече повторения. Да, малко по-малко килограми, но повече повторения. Повече повторения, да. Радвам се, че го изяснихме това нещо. Добре. Има ли някакви други ползи, които се сещаш ти от тренировките цяло тяло, освен че спестяваме време? Може да сме по-продуктивни, нали? В смисъл такъв за единица време правим, пак казвам, супер, засягаме цялото тяло за един час, може да прогресираме повече. Ето това е третото нещо. Друго нещо сещаш ли се, което може да добавиш към тренировките цяло тяло? И разбира се, това може да засегнем също, че са толкова нагласуеми. В смисъл такъв може да приоритизираме нещо, което искаме или което изостава в нашата мускулатура, нали? Абсолютно, значи това е много съществено и това допринася за това сплита да е подходящ не само за начинаещи, а и за по-напреднали. Защото нали, когато напреднем малко в нашето фитнес пътуване, така да се каже, фитнес journey, хората забелязват, например, коя си мускулна група, да кажем, ми отнема и трябва малко повече внимание. Искам да добавя още малко обем седмичен за нея. Да. Много лесно можем да добавим в една тренировка за цяло тяло още, кажем, една-две серии трицепс, примерно. Тъй като така, в крайна сметка, стават вместо 3, 4, 5, което все още не стигаме до този момент на джънк волюм в рамките на тренировката. Все още нали, имаме локално, така да се каже, сок в мускула, който още да изтискаме, нали? Образно казано. Да. По-скоро говорим тук за гликоген и разни други неща. Но да, лесно модифицируеми са. И друг плюс, който мога да сетя е, че така успяваме да тренираме всичко в по-голяма седмична честота, т.е. по-често. И пак казвам плюса, който е за по-кратко време. И за по-кратко време, разбира се. И сега ми идва на мисълта, примерно тук някои жени, които слушат в момента този подкаст, ще кажат, ами липсваме дупе. Как би реагирал на това нещо? Аз съответно бих казал какво мога да направим. Да вкараме това дупе в примерно третата супер серия или ако е приоритет, може да го вкараме още в началото. Да, един тежък хип тръст.
Абсолютно. Абсолютно може да започнете с него или нали, като второ упражнение, като част от суперсерията. Отново казвам, нали, тези тренировки за цяло тяло просто са много лесно модифицируеми. Можеш да промениш обема, Съгласен. да добавяш, да махаш, защото се налага нали, някъде. Но в крайна сметка нали, тяхната идентичност е в това, че успяваме всяка мускулна група в рамките на всяка тренировка. Нали, Да я хитнем, абсолютно. да й отдадем внимание. Да. Добре, нека пак да категоризираме една тренировка за цяло тяло, която има повече дупе, за да могат нали, слушателките, които слушат в момента, да използват примерно. Как ти е структурирал ти? Да, започваме да кажем, вместо да кажем с RDL в една тренировка, включваме да кажем някаква форма на hip thrust или някаква по-голяма активация за глутеуса, нали? Пък съответно преместваме този RDL, правим друго движение за активация на задно бедро в друг суперсет. Започваме да кажем с клекове и скрипет за гръб, например, както казах и да кажем по една. Значи, нека така пак да се опитаме да го самарайзаме. Да. Значи започваме какво каза? 3 серии клекове, Добре. суперсет с 3 серии, нали, Да. Да кажем pull-down. Окей, добре. Гръб. Така. После. Втори суперсет след адекватната почивка, разбира се. Hip thrust, суперсет с примерно да кажем в този ден ще сложим дупето вместо известна част от гърдите, да кажем. Суперсет на hip thrust с lateral raise, с странично рамо. Следващ суперсет. Защо не сложиш, извинявай, защо не сложиш примерно гърдите? Аз се така. Възможно е, можем и гърдите да ги сложим тогава. Можем и да направим 3 серии, да кажем някаква форма на флай, или лицева опора за жена, защото е хубаво упражнение. Лицевата опора може да се направи, разбира се, по-трудно с някакъв дефицит, нали, ръцете да се сложат малко по-високо, да имаме малко по-голям range of motion. Имаш преди, ако сложим нещо, за да пуснем малко по-ниско. Да пуснем малко по-ниско, примерно нещо такова. Пък може да се направи и по-лесно, както знаеш, за по-начинаещи. Жените могат да правят на колене. Съответно има модификацията, която може да се извърши. Добре. И вече следващ суперсет, връщаме се пак задно бедро, с странично рамо, както казах. Супер. И може би ето тук е момента, който аз така правя, който правя трипъл сет. Както каза ти, задно бедро, съответно после имат lateral raises, съответно после имат и корем. И корем, чудесно. И така по този начин успяваме да включим още едно упражнение. Сега разбира се, има го елемента, че не искаме да става твърде много упражненията в рамките на тренировката, нали? Не можем да направим 12-15 различни движения в рамките на тренировката. Сигурност. Но мисля, че без проблем можеш да добавиш така 2-3 серии или едно упражнение дори. Едно упражнение мисля, че е доста така адекватно, а пък и дори за по-напредналите ми, те имат и още една супер серия, дали ще е абдукция или аддукция към ръцете. Това е единствената разлика при мъже и жени. Обикновено жените ми, пак казвам, общия им обем е около 12 от упражнения, 12 упражнения горе-долу, нещо такова, от 10 до 12, пак казвам, зависи колко искат, нали. Ако успяват кардиоваскулно да се възстановяват между сериите и да се вмъкнат, нали, в подходящия им таймфрейм, подходящото им време, абсолютно нормално. Добре, нека да, така като се опитахме в момента, нали, да направим една тренировка, нали, за жените, продължим нататък и да разбием някои така основни митове за цялото тяло. Какво мислиш върху така изказването на повечето хора? Аз не усещам мускула, когато го тренирам само с 3 серии. Понеже съм имал и такива случаи. Да, значи тук говорим за някои неща. Какво значи да усещаш мускула непременно? В рамките на самата серия ти естествено ще усещаш съкращаването на главния действащ мускул в рамките на серията, ако си достатъчно напреднал, нали? Така наречения mind-muscle connection, нали, сещаш. Тук говорим за няколко неща, които трябва да бъдат изпълнени, правилна техника на изпълнение и, нали, известен тренировъчен опит. Защото, както знаеш, дори на теория техниката да е добра в началото, един абсолютно нов човек, който за първи да прави упражнението, не може изцяло все още да осъзнае анатомично как се движи тялото му и, нали, кои мускули как трябва да усеща точно. Но в рамките на серията
така наречения mind muscle connection, нали, връзка между мозъка и мускула за съкращение, се усеща доста лесно. А пък това, което казват, че не е навлязло достатъчно кръв, може би локално в мускула, защото 3 серии. Напомпване, нали? Можем да споменем, че напомпването в никакъв случай не е индикатор за достатъчно мускулно натоварване и индикатор за мускулен растеж. Съгласен, напълно съгласен с теб. Защото ние можем в момента да направим 100 повторения повдигане на дъмбел единичка, 1 или 2 кг. Естествено ще усетиш много добър пъмп, защото мускулът ти ще е работил в рамките на 5 минути да направи тази серия, кръвта ще е навлязла в мускула, ще усетиш пъмп, но 100 повторения 2 кг няма да се преведе на мускулен растеж. Абсолютно няма да се преведе, не е достатъчно механическо натоварване, не е достатъчно стимул за растеж и съответно нали, това е този контрапример, който много често се дава. Така че това напомпване, което се търси много често в залата, е малко такъв фалшив индикатор. От една страна може да е добре, поне знаеш, че мускулът ти реално е вършил някаква работа. Нали, очевидно ще влезе кръв, ако мускулът ти върши работа. Obviously. Но не е единственото нещо, което трябва да се търси. Да. Аз пак искам да повдигна темата за това усещане. Мислиш ли, че непременно трябва да усещаме мускул, когато го използваме, дори при по-напреднали? Трудно е да се каже. Също mind muscle connection не е непременно, както казахме до сега, индикатор за достатъчна активация и достатъчен растеж. Особено в такива упражнения, които са, да кажем, мултитазови, базови основни упражнения, няма как да правиш клек с адекватна тежест и да усещаш как предното ти бедро гори, нали, непременно. Или готелост, нали, ако правиш с лична техника и така нататък. Съгласен. Така че, нали, не търсим непременно основно това и не трябва да бъде търсено в никакъв случай. Може би при някои изолиращи упражнения е окей, като идея, изпълнявам упражнението с правилна техника, усещам, че трицепса ми разтваря ръката, нали, гори, разтваря ръката, нали, съответно изпълнявам правилно упражнението, но пак не е основното нещо, което трябва да бъде търсено. Знаеш какво съм забелязал по някои от моите трениращи? Забелязал съм, че на даден, както даде пример на трицепс, използват тази дума горене и усещат, но при рамо, когато правят сайд рейсес, въпреки че правят по 12 повторения, не го усещат това нещо. Аз също съм един от тези хора, причислявам се към тях, не усещам. Никога не съм имал мускулна треска на рамото, никога не съм усещал. Нали, да не усещам никакво горене, но със сигурност не е толкова, колкото при ръцете, при гърдите бих казал, Това е. Какво е горенето в този смисъл? Горенето е натрупване на локални метаболити, продукти на извършената работа на мускулното съкращение, лактати и разни други вещества. И това усещане, което имаш, освен това от прииждащата кръв в мускула, следствие от неговото съкращение, е, нали, това усещане на горене и, нали, не мога повече, гърдите ми са толкова напомпани. Нали, като това е различно за различните мускулни групи. Аз мисля, че даже при различните хора има хора, които се усещат. Строго индивидуално. Строго индивидуално. Радвам се, че така хубаво го вмятаме в дискусията, че пак е индивидуално, нали, това с горене. Човешката анатомия е изключително различна от човек. Тя просто няма как да е еднаква. И съответно нашата физиология води до различни усещания. Добре. Друг мит, който си чувал или се сещаш, който може така да обсъдим, идва ли ти нещо в момента? Това, което вече така леко споменахме, загатнахме, че е с тренировки само за начинаещи, нали, цялото тяло. Както вече казахме, определено не е така. Всички могат да се възползват от този сплит, дори при 4 пъти седмично тренировки. Без проблем може да се направи така, нали, самия сплит, така да се организират в рамките на тренировката обемите, че да има достатъчно възстановяване,
и да можеш да си позволиш да включиш четвърта тренировка в рамките на седмицата. Ето тогава значи ще стане едната седмица тренираме 4 пъти, другата 3. Примерно. 4, Да. така ще е. Да, което става 3,5 пъти седмично, Да. което също Е много супер добре. Да. И другото, което мога да кажа според тебе, аз го задавам на този въпрос сега, при равни други условия, при равен брой серии, според тебе бросплит или push-pull legs би ли бил по-ефективен? В рамките на седмицата, при равен брой серии, определено не. Защото тук се връщаме на това тренировъчната честота. Тоест, да кажем, правим бросплит, ние активираме градите веднъж седмично. Или два пъти в най-добрия случай. И стигаме до този, за да стигнем нали, общия седмичен обем, малко или много навлизаме в този джънк, така наречен благополучив обем в рамките на тренировката, в която вече сме изморени. Може ли също да обясним на слушателите какво е точно това излишен обем или джънк волюм, както го казваме? Значи, както така накратко загатнахме, естествено имаме някакъв минимален обем, който се нуждае тялото ни, за да прогресира и за да получава стимул, за да расте мускула. Мускула, да. Ако си представим графиката нали, на сериите, които трябва да извършваме спрямо хипертрофията, тя започва нали, право пропорционално, така да се каже. Тоест, колкото повече серии правим, толкова повече хипертрофираме до определен момент. И след което тази графика започва да става доста по-плавна, стига някакво плато и дори тръгва надолу, се забелязва. Какво ще рече това? Да кажем, правим 3 серии в рамките на тренировката, правим 5 серии, забелязваме, че все още расте. Прогресира, да. В момента, в който стигнем вече 7, 8, 9, 10 условно, нали, горе-долу, да. се забавяме и стигаме платото, след което вече 13, 14, 15, 16 рязко надолу. Да. Защо е така? Защото възстановяването не е достатъчно добро. Няма как да направим 30 серии, те ще бъдат, по-голяма част от тях няма да бъдат на достатъчен интензитет, но ще сме стимулирали толкова много локални метаболити и толкова много ще сме създали щети на практика върху мускулните си тъкани, че ще ни трябва много по-дълго време за възстановяване. Да. А това също е много хубаво да подчертаем, че това е при натуралните трениращи. Да, разбира се, тук говорим за натуралните трениращи. Защото може би сега някой така ненатурален културист ще ни чуе и ще кажете, не е така при мене, нали, или ще ни хули. Но там може само да споменем, че е тотално различен свят и игра, там са много повече буснати нещата, но дори аз съм на мнение, че дори, пак казвам, при равен брой серии за седмица, пак ако един културист почне да тренира цяло тяло, да, може би ще прекара 2 часа в фитнеса, но ще получи повече резултати, отколкото ако тренира един път седмично мускулна група. Да. Истината е, че по-голямата част от поручванията, нали, които можем да цитираме, нали, сме наблюдавали, са предимно насочени към натуралните атлети. Но съм абсолютно съгласен, че въпреки че има съществени разлики, full body split е абсолютно възможен и валиден такива. Добре, аз мисля, така отдадахме достатъчно внимание на цялото тяло, покрихме по-голямата част, нали, мисля, че стана доста ясно на по-голямата част от слушателите как могат да го структурират, нали, за мъже и за жени. Но искам също да добавя едно нещо, че нали, ние в момента си говорим за цяло тяло и говорим статистически спрямо научните изследвания, които знаем, че за сега това е най-доброто нещо, което може като сплит да тренираш и да правиш. Но аз пак отварям една лека скоба и искам да кажа, че може да го пробвате нали, това нещо, може да пробвате сплит цяло тяло и ако не ви харесва просто да не го правите, защото имам и такива колеги дори. Разбира се. Да. Имам такива колеги, които не им харесва съответно да тренират цяло тяло поради една или друга причина и съответно се тренират нали, push-pull legs, bro split, arm split и така нататък, което няма нищо лошо според мен. Разбира се. Да. Значи ние се базираме на статистически данни и всяко проучване научно се базира на статистически данни, т.е. естествено за по-голямата част от хората това може да е вярно, но естествено има индивиди, които се възстановяват по-бързо, има индивиди, които се възстановяват по-бавно.
тук стигаме до разликите в нашата физиология, разликите в нашата анатомия. Нали, това говорим, нали, пак за основни неща. Има Да, го и този да. случай, че може да не ти хареса. Да, разбира се, че няма нещо златно, което непременно трябва да спазваш винаги. Има основни правила, към които трябва да се стремим да се доближаваме, нали? Но ако не ти е забавно и по някакъв начин ти пречи да тренираш и да си активен физически, Да, по-добре не. По-добре По-добре да правиш това, което, нали, ти харесва, дали ще е Абсолютно. push, pull legs, нали, някакъв друг сплит. Абсолютно. Добре, така искам едно нещо да засегна, понеже доста момичета ще го слушат това нещо и жени, за кардиото. Има някаква тенденция, която забелязвам във фитнесите и така като говоря с някои от моите трениращи, винаги си малко тема табу това кардио. Кардио, нали, трябва да се прави, за да изглеждаме добре, за да се стегна. Искам да чуя твоето мнение. Говорим, извинявай, това е в контекста, нали, на тренировки кардио, Да. не тренировки с тежести и кардио, само кардио говорим в момента. Да. Тоест искаш да ми кажеш добавяне, допълнително кардио към силовите тренировки? Не, искам да чуя твоето мнение какво е за трениране само кардио. Само кардио. Да. Окей, разбирам. Нали, при основание, че момичетата и жените, които го правят с идея стягане, с идея оформяне. Нали? Мускулен тонус, както обича да се ползва този термин много често. И това малко ме дразни, защото според мен е дезинформация от страна на инфлуенсърите, това, което се показват, нали? Искам сега да чуя твоето мнение. Тези магически, нали, начини за стягане и така нататък много рядко работят. За съжаление, социалните мрежи са много добри в това да ни убедят, че има някакъв много лесен път към успеха. Ето, вижте тези 3 съвета и моментално ще се почувствате по-добре, например. Съответно, тук се появява този мит, нали, че просто тичането или някаква друга форма на кардио автоматично ще доведе до отслабване също, или изтягане. Сега, истината е, че кардиото за 99% от индивидите не е достатъчен стимул за хипертрофия и съответно не е достатъчен стимул за да натрупаме каквото и да е количество мускулна маса. Съгласен. Може би при някой, който не е имал физическа активност въобще през живота си, да кажем. Добре, значи казваме начинаещи. Супер начинаещи, ама свръх начинаещи. Представи си човек, който, нали, никаква физическа активност през живота си, никакъв спорт, нищо. Може би при него в началото кардиото е било добра идея, определено. Но когато говорим за някой, който иска определена мускулна маса и цялостно здраве на костно-ставната структура и така нататък, трябва ни някаква форма на тренировка силова с така наречения resistance тренинг. Нали, кардиото в случая не е достатъчно и няма как да бъде. Кардиото е полезно от към общата здраве на сърдечно-съдовата система. Може да ни помогне в тези етапи, в които искаме да кажем, свалим килограми, но не искаме да се лишаваме свръх много от любимите ни храни. Тогава добавяне на известно кардио може да бъде добра идея. Но разбира се, това кардио трябва да бъде съобразено и с силовите ни тренировки. Най-ефективният вариант в този случай би бил да бъде разделен от силовата тренировка, да не е непременно точно преди или след, ами да е в отделна част на деня, ако е възможно. Знам, че не за всички е възможно, но нали, добре, така и така. Още една тема се сещам, която е, като кажа кардио, повечето, може би, хора си представят, че е свързано с пътека, свързано с бягане, колело в залата, стълби. Да, всякаква форма на активно натоварване на сърдечно-съдовата система с покачване на пулса. Сега, разбира се, тук говорим за различни диференциации, нали? Знаем за хит, знаем за там зони на пулс и така нататък, но не се непременно фиксирайте към една отделна форма, която уж е най-добра. Може да правите различни неща, които са ви забавни, нали? Ако ще катерене в планината или нещо в природата, разходки в парка, колело в парка. Това е. Това беше следващия въпрос, който ще да питам, ти вече го разби. Дали има предимства бягането на пътека или ходенето на пътека пред това да излезеш, ако имаш с кученце, или да отидеш на планина с приятели? Според тебе има ли? Според мене няма.
Определено в тази насока, нали? Ако говорим за отслабване, Ако говорим за кардио за отслабване, сега, нали, да, ако говорим за някакъв атлет, който иска да се тренира и- повиши, Да, иска да повиши, нали, да кажем, точно издържливостта си в тези високи натоварвания, нали, да, може би му трябва пътека за да тренира. и да бяга, И окей, да бяга. съгласен. Но когато искаме да направим просто кардио, за да се чувстваме добре и да отслабнем, нали, формата му Найс. определено. Много се радвам да го чуя това нещо. Много се радвам така, че има хора в България, които не проповядват, как да кажа, дезинформация, само да спечелят нещо. Дали ще е пробиотик, дали ще е магически бутуши или нещо за отслабване или за възстановяване и така Или нататък. не такива продукти, Да, забелязваме в социалните мрежи всеки ден. Точно както ти казах, човек е склонен да търси лесния път. Нали, 2 стъпки и веднага автоматично ставаш, качваш 10 кг мускули, сваляш 10 кг. За съжаление, трябва да сме постоянни и за това да намерим нещо, което обичаме да правим и обичаме и успяваме да поддържаме във времето. Аз бих добавил и да влагаме интензивност. Разбира се. Супер обяснение. Това бих казал, че е така най-основното нещо. Да правиш нещо, което ти хареса, да го правиш в дългосрочен период от време и съответно да Достатъчно интензивно и да прогресираш. Да. И това мисля, че е най-основното нещо, което може би могат да вземат слушателите от това нещо да правят. Активности, нали, с тежести искам да подчертая. Да си правят разходки, не трябва непременно да са заключени в залата да си правят кардиото и съответно да натискат лека по лека тежестите. Това така бих могъл да го категоризирам като здравословен начин на живот. Абсолютно. Знаеш ли, не искам да те поканя на още един епизод, където ще говорим малко повече за храна. Няма да засягаме в момента тая тема, нали, какво е здравословно и какво не. Но със сигурност бих искал да обобщим, както го направихме така в този епизод, по-збито, по-разбираемо за повечето хора. Нали, какво е здравословното? Да. Защото, нали, някой инфлуенсър се снима 5 пъти в седмицата тренирам, 6 пъти, всеки ден след тренировката кардио. Разни диети там с... Да, детокси и така нататък, което мисля, че всеки, как да кажа, достатъчно образован нали, колега, Начетен колега, човек, който знае, ще каже, че това нещо няма как да го вземеш и да го имплементираш и да стане за всички, нали. Това мога да кажа, нали, като добре. Заключение, какво заключение може да се извадиш ти от този епизод? Заключението ми е, че трябва да бъдем активни, да се наслаждаваме на това, което правим докато сме активни, че можем да без проблем да се насочим към този сплит за цяло тяло, за тренировки, който е много ефикасен и ако ни допадне, да просто се възползваме от това. От неговите ползи, абсолютно. Добре, благодарим ви, че бяхте в първия епизод на Power Talk. Ако ви е харесало видеото, последвайте, харесайте ни и ви очаквам в новия епизод. Дами и господа, Петър Константинов. Благодаря. Благодаря.